Имаме Левски, имаме Христо Ботев, имаме Любен Каравелов. Но обаче хора, мислите ли, че кой промива детските мозъци? Да, и някои ще кажат Анди Студио, Лилия Начкова или други подобни тапаци. Но най-много е Алексчето. Алекс, ако това гледаш това видео, промиваш детски мозъци. Така че разбери го. Нека да започнем с видеото. Общо взето сега ще прегледаме коментарите, да видим колко са образовани нейните фенове. Знам, някой фен на лидер може още взето да гледа видеята, може би не. Ама сега подобно видео е за Алексчето. Нека да видим коментарите и да видим колко са образовани нейните фенчета. Лече, ти си много яка. Удивителен. Сърчице емоджи с много дрехи. Сърчице, усмихнато личице, парти, сърце, парти, усмихнато лицице, сърце, парти, усмихнато сърчице, парти, усмихнато сърчице, удивителен, усмихнато сърчице, сърчице, парти, усмихнато лицице, сърце, парти, усмихнато сърчице, сърце, парти, усмихнато лице и усмихнато... Ето, разбрахте за какво то ще говоря и нека да прегледаме другите коментари, да видите какво става за на въпрос. Всичко топ, само Алекс и Лина топ. Брат, човече, стига бе! Общо взето, тази... По-скоро ти си соп. Всичко топ, само ти соп. Да, преминаваме към другия коментар, защото ми вече ми лази нервите. Искам да приключвам. Дай сега да видим какво има тук. Алекс, че моля те виж канала на Кралски. Само ти кажа едно. Канала, не се пише канала, а се пише канала. Канала. Трябва да ти купат букварче, приятелче. Или това е общо взето момиче, или момче, не знам, бате. Аз тук че всеки ме побърка. И ако виж канала на Кралски... да бях като Кралски! Няма никога да стана като Кралски! Да минава към следващия коментар. Моля Кожи, сега ще има втори сезон на драма. Бате, тук изобщо... Хора, вие ходите ли на училище или само така си мисля? Буквално ти... Това е най-лесната дума. Кажи, човече, буквално ти да не мога да я напишеш, не знам, брат. Аз системно вече не знам къде се намирам. Много жалко за тези хора, които се бори за свободата, че Левски е бил... е правил комитети. Не казвам, че другите не са прави комитети, но жалко за тези хора, защото буквално те са правили всичко, само да ни освободят и да бъдем добра държава. А тук сега какво? Моля Кожи. Това ли са хората, бе? Не, брат, нерва се, няма как. Не знам дали да го погледна. И дай да видим тук какво е положението. Най-накрая, някой нещо да изхейти. Бати тъбото аудио. Купи си микрофон, ма! Моля, това не е хейт. Ей, майко, не обиждай моята принцеса. Аз се замлъквам тук, хора. Брат, хора, станахте за въпрос, че Алексчето промива детски мозъци. Така че, ако мисля, че това съм го чул от Кралски, не е точно така. Изказвам си мнението. И ако някой каже, че копирам от Кралски, направо да напуска. Да напуска буквално. Не копирам никой Кралски. Така че, чао! И видяхте за какво става на въпрос. Не ме питайте. За нищо не става. Дай сега просто да го погледнем от добрата страна. От добрата страна. Малко Алексчето ме направи впечатление. И сега ще ви покажа клипче. Моето впечатление е, че Алексчето е направено нали, този клип с песента на XXXTentacion. Това ми направи много голямо впечатление.
Не, значи тогава Алексчето не е толкова лоша, между другото. XXXTentacion бил много добър рапър, между другото. Ама да промива детски мозъци, няма как да стане човек. Така че хора, общо взето видяхте какво стана въпрос. Аз бях лидер и така че просто напишете долу в коментарите промила ли детски мозъци, ще ви отговоря ако имам време. Така че аз бях лидер и ча от мене. Пазете се от Алексчето, че тя е болна.